че аз си глъчка пет минути преди службата е случайна тази сутрин. Обичайно би трябвало да бъде тихата молитва, като дойдеме Божието присъствие, да се помолите за проповедника, който ще преломи хляба на живота. Да се помолите за себе си, да успокоим душите си, да забравяме някои неща и да си спомним какво Исус очаква от нас. И се надявам следващата неделя да бъде по-различно. Тази сутрин ще се изправим да чуем Словото и да потърсим Божието благословение като начало. Нека да се изправим. Славословете Господа, призовавайте името Му, възвестявайте между племената делата Му, пейте Му, славословете Го, говорете за всичките Му чудесни дела, хвалете се с Неговото свято име, нека се весели сърцето на онези, които търсят Господа. Търсете Господа и Неговата сила, търсете лицето Му винаги, помнете чудесните дела, които е извършил, знаменията Му и отсъжданията на устата Му. Вие, потомци на слугата Му Авраам, деца Яковови, Негови избрани, Той е Господ, нашият Бог, чийто съд е по цялата земя. Винаги помни завета си. Словото е заповядал да стои за хиляда поколения. Амин. Господи, благодарим Ти за това, че Твоята слава изпълва цялото небе. И след малко, когато и пеем хваление за Твоята слава и за духовната радост, за спасението, помогни ни да го изразим от дълбините на сърцето си, защото Ти си нашия Господ. И без Твоето присъствие, без Твоят Святи Дух в душите и в сърцата ни, ние не можем да видим лицето Ти. Ние не можем да, не искаме да продължим живота си от тук нататък без Тебе. Молим Те да благословиш всеки един от нас, защото очакваме Ти да се намесиш в нашия живот, да промениш сърцата ни, да ни обновяваш, да ни новораждаш, да ни изцеляваш, да ни водиш по Твоя път, Ти да бъдеш не само Спасител, но и Господ в нашия живот. Господи, сега разчитаме на силата, която идва от кръста, на спасението, което е от Тебе, на капките кръв, които изцеляват и които изкупват живота ни. Благодарим Ти за всичко. За това сега Ти пеем хваление. Слава на името Ти. Амин. Нека да изпеем първата песен, така както сме, след което можем да вземем местата си. Останалите три песни. Един блок от няколко песни. Твоята слава от Христе пълни цялото небе. Песен 400 от Духовните песнарки.
И всички ние знаем, че тя е двуизмерна, хоризонтална и вертикална. На първо място вертикална, защото ни дава едно много ново взаимоотношение с нашият Господ. И когато това става, хоризонталната вода, отношението ни с хората се променя. И това ни свързва заедно. И тази сутрин, надявам се, след като сме възпяли в сърцето нашия Господ, след като се покланяме в Дух Истина, да можем да отразиме тази благодат около нас, с хората, с които Бог ни свързва. Тази сутрин виждате, че сме повече хора тук на Авона. И ще имаме удоволствието да чуем Божието Слово, разкрито, намиращо се в книгата Откровение, 21-22 глави, ще се прави били. Също вчера имахме невероятно общение, семинар, по-скоро християнска етика, воден от брат Андрю. И тези от вас, които участваха, могат да потвърдят колко ценно беше това. Ние съобщавахме две поредни недели, тези, които са отсъствали, могат не си да съжаляват. Но трябва да ги успокоя, че есента ще имаме отново семинар, воден от братята от Слави Господ асоциация от Англия. И преди да чуем Божието Слово и да чуем преди да чуем Словото, нека да чуем това, което ни казва Йоан в своята книга Откровение, 21 и 22 глави. Нека да се изправим. И 22 глава, 1 до 7. Откровение на Йоан. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя бяха преминали и море нямаше вече. Видях и святия град, новия Йерусалим, да слиза от небето от Бога, приготвен като невеста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето, скинията на Бога е с човеците. Той ще обитава с тях. Те ще бъдат Негов народ и сам Бог ще бъде с тях, техен Бог. Той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече. Нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, защото предишното премина. И седящият на престола каза: ето, подновявам всичко. Каза: напиши, защото тези думи са верни и истинни. И ми каза: сбъднаха се. Аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. А колкото за страхливците, невярващите, мерзавците, убийците, блудниците, магиосниците, идолопоклонците и всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и жупел. Това е втората смърт. След това ангелът ми показа река с вода на живот, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и Агнеца и течеше насред улиците му. И от двете страни на реката имаше дърво на живота, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец. И листата на дърветата бяха за изцеление на семните племена. Никакво проклятие няма да има вече. И престолът на Бога и на Агнеца ще бъде в него. И неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде начало. Нощ няма да има вече. И няма да има нужда от осветяване от светило или слънчева светлина. Защото Господ Бог ги осветява. И те ще царуват до вечни векове. И ми каза: тези думи са верни и истинни. И Господ Бог, който вдъхновява пророческите духове, изпрати ангела си да покаже на неговите слуги това, което трябва да стане скоро. И ето, идва скоро. Блажен, който пази думите на написаното в тази книга пророчество. Амин. Амин. Бог наистина да благослови
тези думи за нас тази сутрин, да ни укрепи във вяра и да ни вдъхне увереност да вършим Неговата воля. Да се молим за Давид Наков, който във вторник предстои следваща операция. Да се молим за сестра Маги, която в понеделник предстои операция. Се молим, разбира се, и сестра Даниела. Ние не представяме за нея. Също така за предстоящия семинар следваща седмица в Велинград. За събора, който ще бъде в края на седмицата. И по същото време детският празник. Деца от нашата църква ще пътуват за Велинград. Много теми за молитва. Господи, прикланяме главите си пред Тебе, духом коленичен, и падаме пред Тебе в свят поклон, защото осъзнаваме, че сме изправени пред Твоята слава, пред тази слава, пред която Израел трепереше и онемяваше, тази слава, пред която Моисей се променеше и Ти благоволи да му откриеш законът и своята воля. Тази слава, която беше в шатъра, в скитането на Израел в пустинята, Твоя народ в пустинята. Тази слава, която си яви, когато Ти започна своето служение. Тази слава, която беше на планината на преображението, и тази слава, която усия на Възкресение. И днес, в денят на Възкресение, в неделния ден, който празнуваме Твоето славно Възкресение, всяка седмица, всеки месец, всяка година, ние, Господи, не осъзнаваме Твоето величие. Ние разбираме в пълнота това, което Ти вършиш и правиш. И всеки път имаме нужда да ни се припомня Твоето Слово. Всичките тези велики дела, всичката Твоя святост, величие, благодарим Ти за това, че ни разкриваш всяка седмица, малко по малко, понякога с гъвниви устни, но Ти ни шепнеш в душите и сърцата ни. Ти ни говориш и със силен глас от анвона. Благодарим Ти за това, че ни припомняш тези истини. Благодарим Ти за това, че Ти си един личен Бог, който внимаваш и който изследва сърцата ни, който искаш всички да бъдем очистени в Тебе, чрез вяра, упование в единственият Господ и Спасител, единственият път за спасение. Благодарим Ти за това, че ни откриваш своята воля, за това, че не ни оставаш в неведение, за това, че не даваш познание за своята греховност, нашата греховност, на всеки един от нас, но на изхода, за изкуплението, за Голгота, там, където бяха приковани нашите грехове. Благодарим Ти за Голгота. Молим Те сега да ни очистиш, да ни простиш греховете, да ни помогнеш да стъпнем на здравата канара, да погледнаме с надежда, с упование, с вяра в Тебе. Молим Те да се докоснеш до телата на тези брати и сестри, които ги споменахме, за които се молим, а и мнозина от църквата постят за тях. Молим Те се, докосни се, молим Те, прослави името Си. Господи, не искаме хората да страдат, особено тези, които са познали истината, да живеят с една надежда, и когато Ти допускаш някакво изпитание, да им дадеш ясното съзнание, че Ти си до тях, Ти си с тях, Ти си в тях. Господи, молим Те за всички тях. И сега Ти молим и за този народ, защото няма друг изход за изход от кризата, икономическа, духовна, материална, освен Исус Христос. Няма друг изход за всеки един човек в България, освен да познае Исус Христос като Господ. Благодарим Ти за това, че ни
посочваш ясно този път. И ни помогни лично ние в нашите взаимоотношения, в нашите срещи и църквата като цяло да изявяваме Твоята воля, да изявяваме Твоята истина, да не се притесняваме, да споделяме благовестието. Там, където ни попитат и там, където Твоят Дух ни води, да споделяме истината за спасението в Исус Христос. Молим Те за всички държавни институции. Молим Те за всички онези, които вземат решения. Молим Те за това да ни посочваш това, което липсва в общото ни служение, в личното ни служение. Сега с Твоето Слово да бъде изобличително, но и да бъде като ми хлеб за душите ни. Молим Те да помажеш устните на брат Били и Твоето Слово да стигне до сърцата ни. Оставаме се в Твоите ръце, като се молим с една обща молитва, която всички знаем и казваме. Отче наш, който си на небесах, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Докато децата отиват за неделно училище, ще изпеем още една песен. Поглеждам към хълма. 545. Да се присъединя във вашето прекрасно хваление към Бога. But I
look forward to that time in heaven when 10,000 times 10,000 will be gathered around the throne. Но с надежда очаквам това време в небето, където 10 000 по 10 000 ще се съберат заедно на трона. And we will be singing God's praise and there will be no problem with language. И ние ще хвалим Господа и няма да имаме проблем с езика. Everyone will be singing in English. Всеки ще пее на английски. Brother Blydefest visited my home church about 10 years ago. Брат Благовест посети моята църква преди 10 години. And he sang to the congregation in Bulgarian. И той пя на събранието на български. It was beautiful, it was a joyful noise unto the Lord. Беше хубав, прекрасен шум на Господа, за Господа. I will not sing to you this morning. Но аз няма да ви пея тази сутрин. I will make a noise. Ще направя шум. Maybe joyful to me, but not to you. Може би радостен за мен, но не и за вас. So I will spare you that. Така че по-добре да не го правя. Да ви пощадя. I originally come from Belfast in Northern Ireland. Роден съм в Белфаст, в Северна Ирландия. Moved to England 17 years ago to take up the ministry in a Baptist church. Преди 17 години се преместих в Англия, за да поема една баптистка църква. I bring you greetings from that church as well as from Andrew's church just northwest of Manchester. Нося ви поздравите от тази църква и от църквата на Андрю, която е северо-източно от Манчестър. Bring you greetings from Slavic Gospel Association, of which I'm a council member. Аз ви нося и поздрави от Slavic Gospel Асоциацията, на която съм член на управителния съвет. And also, last week we were in Belgrade, Serbia. I bring you greetings from your brothers and sisters in Christ in Serbia. Миналата седмица ние бяхме в Белград, в Сърбия, така че и от братята и сестрите от Сърбия също ви нося поздрави. Introductions and greetings over. So we now turn to the word of God. Въведението и поздравите са приключени и сега да се обърнем към Божието Слово. Brothers and sisters, I invite you to listen while our brother reads to you from Revelation 21, verse 4. Аз искам да обърнем внимание на това, което брата прочете от Откровение 21 глава, 4 стих. Той ще обръща всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече, нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, защото предишното премина. I'm going to tell you something this morning which I pray will enable you to remember this verse for as long as you live. Ще ви кажа нещо тази сутрин, в което се моля да запомните този стих докато сте живи. I'm going to tell you about three places of which the Bible says a great deal. Аз ще ви спомена за три места, за които Библията обръща особено внимание. It matters little about what we know about some places. Знаем малко за някои места. But it matters a lot what we know about these three places. Но за тези три неща има огромно значение. За някои места, които знаем малко, няма значение, но за тези трите има огромно значение. I will tell you about a place of many tears. Ще ви разкажа за едно място на много сълзи. Secondly, I will tell you about a place where there is only tears. После ще ви разкажа за едно място, където има само сълзи. And thirdly, I will tell you about a place where there is no tears. И на трето място ще ви разкажа за едно място, където няма сълзи. The first place of which I want to speak to you is a place of many tears. И така, на първо място, мястото с много сълзи. What is this place? Какво е това място? It is the world in which you and I live. Това е света, в който вие и аз живеем. It is a world of beautiful and pleasant things. Свят на красиви и хубави неща. The sun shining by day. Слънцето грее през деня. The stars twinkling in the sky by night. А през нощта звездите блестят на небето. Flowers blooming in the spring. През пролетта разцъфват цветята. Have you ever stood captivated at a glorious sunrise or sunset? Наблюдавали ли сте впечатлени и славното изгряване или залязване на слънцето? What a beautiful world this is. Какъв красив свят е този свят. But it is still a world where there is a great deal of crying. Това е свят, в който има много плач. It is a world of many tears. Свят с много сълзи. There is crying in the Bible. Плач в Библията. Abraham wept when Sarah died.
когато Сара почина, Авраам плака. Leah wept when Jacob rejected her love. Когато Яков отхвърли нейната любов, Лия също плака. Rachel and Hannah wept when they were unable to bear children. Рахил и Анна плакаха, когато нямаха деца. Joseph wept when he was sold into Egypt. Йосиф плака, когато беше продаден в Египет. David wept when his son Absalom rebelled and later was killed. Давид плака, когато неговия син Авесалом му се противопостави и след това беше убит. There was weeping at Jerusalem when good King Josiah was killed in battle. Имаше плач в Ерусалим, когато добрият цар Йосия беше убит в битка. There was weeping at Bethlehem when Herod killed all the little children under 2 years old. Имаше плач в Витлеем, когато Ирод изби всички деца, които бяха от мъжки пол от 2 години. These things and many like them you will find in the Bible. Тези и много подобни неща вие ще намерите в Библията. There is crying now all over the world. И сега има плач навсякъде по света. Little babies cry when they want anything or feel pain. Малките бебета плачат, когато искат нещо или когато ги заболи. Boys and girls cry when they are hurt or frightened or they are corrected by their parents. Малките момчета и момичета плачат, когато са наранени или когато техните родители им се карат. Grown up people cry sometimes when they are in trouble. И дори порасналите хора също плачат, когато са в средата на проблем. Or when those they love die. Или тези, които обичат, починат. In short, there is sorrow and pain. There is crying. Накратко има болка и скръб, има плач. Do you know where all this crying came from? А откъде идва този плач, знаете ли? Did you ever consider how this crying began? Замислили сте се как този плач започна? Have you ever heard how tears came into the world? Замислили сте се как сълзите дойдоха в света? The Bible tells us in the beginning everything that God created was good and beautiful. Библията ни казва, че в началото всичко, което Бог създаде, беше красиво и добро. But Adam and Eve sinned and plunged the world into misery. Но Адам и Ева се грешиха и въвлякоха света в нещастие. Crying came into the world because of sin. Плачът дойде в света поради грехът. Sin is the cause of all weeping. Грехът е причината за всеки плач. And tears and crying. За сълзите и за плача. And pain and sorrow. И за болката и за скръбта. Which are upon the earth. Които са върху земята. All the crying began when Adam and Eve rebelled against God and ate the forbidden fruit. But всичката скръб, всичката плач започна тогава, когато Адам и Ева посегнаха към забранения плод. It was sin which brought into the world pain and sickness. Грехът беше този, който доведе в света и болката и болестта and death. И смъртта. The sin which brought into the world selfishness. Грехът доведе в света себичността, and lying, лъжата, unkindness, неучтивостта, quarreling, караниците, stealing and fighting, кражбите, битките. If there had been no wickedness, there would have been no weeping. Ако нямаше нечестие, нямаше да има плач. If there was no sin, there would have been no crying. Ако няма грех, няма да има плач. Do you see how much you ought to hate sin? Разбирате ли колко много трябва да мразите греха? All the unhappiness in the world came from sin. Всяко нещастие в света дойде поради греха. How strange and astonishing it is that anyone can take pleasure in sin. Как очудващо, че някой въобще може да се удоволствува в греха. Don't let that be the case with you. Не позволявайте това да бъде случая с вас. Watch against sin. Внимавайте срещу греха. Fight with it. Борете се с него. Avoid it. Избягвайте. Do not listen to it. Не го слушайте. Take the advice of the apostle Paul. Вземете съвета на апостол Павел. Hate that which is evil. Мразете това, което е зло. Take the advice of King Solomon. Вземете съвета на цар Соломон. When sinners tempt you, do not listen to them. Когато грешниците дойдат при вас, не ги слушайте. Say to yourself every morning. Казвайте си всяка сутрин. Sin cause crying. Грехът създава плач или предизвиква плач. And I will hate sin. И аз ще мразя греха.
because of sin, when you see how foolish it is to expect perfect happiness in this world. Поради греха можете да видите колко е трудно да очаквате съвършено щастие в този свят. It is expecting what you will not find. Това е очакване, което няма да може да намерите. This world is a place of many tears. Този свят е място на много сълзи. By God's grace, there are joyful times and good things to enjoy. Но поради Божията благодат има радостни моменти и добри неща, на които да се наслаждаваме. But friends, having said that, но казвайки това, приятели, we cannot get through the world without trouble and curse. Не можем да преминем през този свят без проблеми и проклятия. Without dark and rainy days. И без такива тъмни и мрачни дни. There is no living on this earth. Няма живот на тази земя. Without crying and many tears. Без плач и много сълзи. I will now speak about the second place about which I promised to tell you something. Аз сега ще ви обърна внимание на второто място, за което ви обещах, че ще говоря. There is a place of only tears. Има място, изпълнено само със сълзи. What is this place? Кое е това място? It is the place to which all unrepentant sinners go when they are dead. Това е мястото, където всички непокаяли се грешници отиват, когато умрат. It is the place which the Bible calls hell. Това е мястото, което Библията нарича ад. In hell there is no laughter or smiling. В ада няма смях и няма усмивка. There is nothing but weeping and wailing and gnashing of teeth. Няма нищо друго освен плач и скърцане със зъби. In hell there is no happiness. Няма щастие. Those who would go there cry all day and night without stopping. Тези, които отиват там, плачат и ден и нощ без да спят. They have no rest. Няма покой. They never go to sleep and wake up happy. Те никога не заспиват и не се събуждат щастливи. They never stop crying in hell. Те никога не спират да плачат в ада. The Bible gives us many descriptions of this awful place. Библията ни дава много описания на това ужасно място. The Bible tells us that hell is a place of torment. Библията ни казва, че адът е място на мъчение. Rich man being in hell lifted up his eyes being in torment. Богаташът, който е в ада, вдига очите си, когато е на мъки там. He referred to the fire which was in hell. Той се отнася и към огъня, който е в ада. The descriptions given in hell in the Old Testament it used the valley of Bethlehem. Описанието, което се дава в Стария Завет е това поле на Бенхенин. It was in that valley that the king Manasseh erected an idol to a Canaanite god called Molech. Това е място, където Манасия издига идол на хеданския бог Молох. A huge idol with outstretched arms. Един голям идол с протегнати напред ръце. And there was a hollow or a furnace arrangement in the bosom of this idol. An empty space. Има една дупка в тялото на този бог. And in this space a fire was lit. И този отвор се запалва огън. And when the arms of Molech became red hot. И когато ръцете на Молох станат червени, нажежени. They took little babies. Те вземат малко бебе. And they threw them into the outstretched arms of this pagan idol. В ръцете на този нажежените ръце на този езически бог. This place where it stood for the absence of natural affection. Това е място, където естествено не можете да стоите. And there is the babies would cry and scream as they died. There was weeping and wailing in the valley of Ben-Hinnom. И на това място бебетата плачат и има тъга и крясък, докато те умират. Praise God, in the days of good King Josiah, he rid that place of that evil. И слава на Бога, по времето на добрия цар Йосия това място е било унищожено. And the valley of Ben-Hinnom was turned into a rubbish dump. И това място е било обърнато в сметище. And there were all the rubbish, the waste, and the useless things from Jerusalem were thrown into that valley. Всичкият буклук от Иерусалим е бил хвърлен в това теребе. Dead bodies of criminals. Мъртви тела от престъпници. And in order to keep the stench down. И за да
запазят да няма воня и миризма от него. The fire was lit, the burn continually. Непрекъснато имало огън, който се запалил. И я знае, това място било известно като Гехена. Jesus takes up this image of Gehenna, where the worms didn't die and the mite gets feed and the fire burns continually, and he said, this is what hell is like. И Господ взема тази метафора на непрекъснато горящия огън, където червия не умира и където е плаче скърцане със зъби и описва какво ще бъде това място. And I'm sorry to tell you, there are many people going to hell. И съжалявам, че трябва да ви го кажа, но има много хора, които ще отидат в ада. For wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. Wide is the gate. Широк е пътя, който води към смъртта, тясна вратата, която води към живота. Много ми става тъжно да ви кажа тези неща. Не мога да понеса мисълта за хора, които отиват към това ужасно място, където има само сълзи. My heart's desire and prayer to God for you. Моля се на Бога за вас. If you're here this morning and you're not a believer in the Lord Jesus Christ, is that you would not go to hell. И ако вие сте тук и не сте вярващ, и Господ Исус Христос не е вашето сърце. So I want you to know some things which you must give attention to. И трябва да ви кажа нещо, до което трябва да обърнете внимание. If you would not go to hell. Ако не искате да отидете в ада. Let me ask you a few questions. Нека да ви задам няколко въпроса. Do you love the Lord Jesus Christ? Обичате ли Господ Исус Христос? Oh, you ought to love him. Трябва да го обичате. He died for your sins upon the cross. Той умря за вашите грехове на кръста. That he might save you from hell. За да ви спаси от ада. He allowed himself to be shut up in the dark prison of the grave. Той позволи да бъде затворен в затвора на гроба. That sins might be forgiven. Греховете да могат да бъдат простени. And that people may not be chained in hell forever. И хората да не могат да бъдат закопчани в ада за винаги. But dear people, think of this. Мили хора, помислете върху това. If you love nothing but the things of this world. Ако не обичате нищо, но само нещата от този свят. If you not love the lovely Lord Jesus Christ. И не обичате любящия Господ Исус Христос. You are not in the right way. Вие не сте на правилния път. So please take care. Внимавайте, моля. When you die, you do not want to go to that place where there's only tears. Когато умрете, вие не би трябвало да искате да отидете на това място, където има само сълзи. Secondly, do you try to please the Lord Jesus Christ? На второ място, опитвате ли се да удовлетворите Господ Исус Христос? You ought to do so. Трябва да се опитвате да го правите. In the Bible, Jesus Christ said, if you love me, keep my commandments. Господ Исус казва в Библията, ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. You are my friends if you do whatever I command you. Ако сте мои приятели, ще правите това, което ви заповядвам. Dear friends, think of this. Помислете за това, скъпи приятели. If you are selfish, ако сте себични, or angry, или се ядосвате, or tell lies, или лъжите, or quarrel with one another, или се карате с друг, or do not obey as you are told. Или не се подчинявате както ви е казано. You are not Christ's friends. Вие не сте приятели на Христос. Take care. Внимавайте. When you die, you do not want to go to that place where there is only tears. Когато умрете, вие няма да искате да отидете на това място, където има само сълзи. Third question, do you pray? Третия въпрос, молите ли се? You ought to do so. Трябва да го правите. God will never be your be a friend to you if you do not speak to him. Ако не говорите на Господ, той няма да бъде ваш приятел. Ask him to take care of your soul and forgive your sins. Молете го да се погрижи за вашата душа и да ви прости греховете. If you never pray or say your prayers without thinking, и ако не се молите или изговаряте на празно молитвите си без да мислите, your heart will soon be full of mischief. Вашето сърце скоро ще бъде отклонено. And full of sin. Ще бъде изпълнено с грех. If you do not ask God to put the Holy Spirit in your hearts, ако не помолите Господ да постави Святия Дух в сърцата ви, the devil will soon fill them with sin. Дяволът скоро ще ги изпълни с грех. Take care, you do not want to go to that place where there is only tears. Погрижете се за това, да не отидете на това място, където има само сълзи. I will ask you one more question before I move on. Преди да продължа, ще ви задам само още един.
read your Bible. Четете ли Библията си? You ought to do so. Трябва да го правите. Friends, this is a beautiful book. Приятели, това е една красива книга. It will tell you how to escape hell. Тя ще ви покаже, ще ви разкаже как да избегнете ада. It will tell you about a God who loves you so much he sent his son into the world to die for sinners. Ще ви разкажа за Бог, който ви обича толкова много, че изпрати своя единороден син, за да ви спаси. Remember my four questions. Помнете тези четири въпроса. Think of them often and test your hearts by them. Мислете за тях често и изпитвайте сърцата си според тях. I'm not afraid about people who love the Lord Jesus Christ and try to please him. И не се страхувайте да бъдете хора, които обичат Господ Исус Христос и искат да го удовлетворят. Pray and read your Bible. Или се молят и четат техните своята Библия. But I am afraid for those who do none of those things. Но аз се страхувам за тези, които не правят тези работи. Има голяма опасност да отидете на това място, където има само сълзи. Сега ще ви обърна внимание на третото място, за което ви обещах да я разкажа. Слава на Бога, има и място, където няма сълзи. Това място е небето. It is a place to which all those go who have repented of their sin and trusted in the Lord Jesus Christ. Там са всички тези, които са се покаяли и са вярват в Господ Исус Христос, уповават се на Него. In heaven there is joy and happiness. В небето има радост и щастие. There are no tears shed in heaven. Няма проливане на сълзи в небето. There are sorrow and pain and sickness and death are no more. Няма смърт, страдания и болка. Those things can never enter in. Те не могат никога да влязат вътре в небето. There can be no crying in heaven. Няма да има плач в небето. Because there is nothing that can cause grief. Защото няма да има нищо, което да причини тъга. There will be no sickness in heaven. Няма да има болест в небето. Pain, disease, sickness and death will not be known. Болката, страданието и смъртта няма да бъдат познати. The people who dwell there shall never say, I'm sick. Хората, които обитават там, няма никога да кажат, аз съм болен. They will always be well. Винаги ще бъдат добре. There will be nothing but health and strength forever. Няма да има нищо, освен здраве и сила за винаги. There will be no sin in heaven. Няма да има грях в небето. No bad tempers. Няма да има лош характер. No unkind words. Нито неучтиви думи. No spiteful actions. Няма да има лоши действия. Great temper, the devil will not be allowed to come into heaven. Големият лъжец, изкусител, дявола няма да му бъде позволено да влезе в небето. Spoil that happiness. И да развали това щастие. There will be nothing but holiness and love forever. Нищо друго, освен любов и святост за винаги. The best of all. Най-доброто от всичко. The Lord Jesus Christ is in heaven. Най-доброто от всичко, че Господ Исус Христос ще бъде в небето. He himself is in the midst of heaven. Той е по средата на небето. His people will at last see him face to face. Неговите люди най-накрая ще го видят лице с лице. And never leave his presence. И никога няма да напуснат неговото присъствие. He shall gather his lambs in his bosom. Той ще вземе агнетата в своите обятия. And he shall wipe away every tear from our eyes. И ще избърши всяка сълза от нашето лице. Where he is, there will be fullness of joy. Там където той е, ще има пълнота от радост. And at his right hand, pleasures forevermore. А от дясно удоволствие за винаги, щастие за винаги. Dear friends, would you not like to go to heaven? Скъпи приятели, нима не искате да отидете в небето? Dear friends, would you not like to go to heaven? Нима не искате да отидете на небето, скъпи? Surely there should be an amen if you're a believer. Ако сте вярващи, трябва да кажете амин със сигурност. I will ask the question again. Ще го попитам пак. Do you not want to go to heaven? Не искате ли да отидете на небето? Amen. We cannot always live in this world. Не можем завинаги да живеем в този свят. A day will come when we must die. Денят ще дойде, когато ще трябва да умрем. And surely you want to go to heaven when you die. А със сигурност вие ще искате да отидете на небето, когато умрете. Listen to me while I tell you the way
Нека да ви разкажа за пътя, по който, или начина, по който трябва да отидете на небето. За да отидете на небето, трябва вашите грехове да са простени. And your hearts made new and good. И вашето сърце да е обновено и добро. There's only one person who can do this for you. Само една личност може да направи това. That is the Lord Jesus Christ. Тя е Господ Исус Христос. God has appointed him to be a friend of sinners. Господ го е предназначил да бъде приятел на грешници. He can wash away your sins in his own precious blood. Чрез своята безценна кръв той може да измие вашите грехове. He can take your hearts and make them new by putting the Holy Spirit in them. Той може да вземе вашите сърца и да ги обнови, като вложи в тях Святия Дух. Jesus is the way, the truth and the life. Исус е пътят, истината и живота. He is the door to heaven. Той е вратата към небето. He has the key to heaven in his hand. Той има ключовете за небето в своята ръка. Friends, if you would go to heaven, you must ask Jesus to let you in. И ако отивате към небето, скъпи приятели, трябва да помолите Господ Исус да ви пусне. Ask Jesus to get ready a place for you in that world where there is no crime. Помолете Господ Исус да ви осигури място в този свят, където няма да има повече плач. Ask him to put your name in the Lamb's Book of Life. И го помолете да запише вашето име в книгата на живота на Агнето. Ask him to cleanse you from all your sins and to put the Holy Spirit in your heart. Да ви очисти от всеки грях и да постави Святия Дух, Святия си Дух в сърцата ви. Ask him to give you the power to battle against sin. Да ви дава сила, с която да се борите срещу греха. The world and the devil. Света и дявола. Ask him to give you grace to make you good while you live in this world. Да ви даде благодат, за да живеете добре в този свят. Jesus Christ is ready to do all this. Господ Исус е готов да направи всичко това. If you would but ask him. Ако вие го помолите. He has done it for many people already. Той вече го е направил за толкова много хора. He is waiting for you even this morning. Той чака вас дори тази сутрин. If you have never repented of your sin and embraced him as Savior. Ако никога не сте се покаяли за греховете си, да го приемете за свой спасител. Tell him that you have heard. Кажете му, че сте чули. That he was very kind and good to people when he walked in this earth. Че е много добро и хубаво, че е бил добър и нежен към хората, когато се е движил по тази земя. Remind him how good he was and kind he was to the dying thief who died next to him on the cross. Припомнете му колко добър е бил към този умиращ разбойник, който е умирал до него на кръста. Say, Lord, remember me. Който покажете му, Господи, помни ме. Спомни си. Pardon my sins and give me a new heart for Jesus' sake. Дай прости ми греховете и ми дай ново сърце заради Господ Исус. Beloved congregation. Мило събрание. I've kept my word. Аз спазих своето обещание. I have told you of three places. Казах ви за три места. I have told you of a place where there is only tears. Казах ви за място, където има само сълзи. And I pray none of you go there. Моля се никой от вас да не отиде там. I have told you of a place where there are no tears. Казах ви за място, където няма сълзи. And I hope we will all meet there. И аз се надявам всички да се срещнем там. I have told you of a place where there is many tears. Казах ви за място, където има много сълзи. That place is this world in which you and I are living. Това място е този свят, в който вие и аз живеем. Would you like last of all to know the best way to be happy in this world? Искате ли най-накрая да знаете най-добрият начин, по който да можете да бъдете щастливи в този свят? The best way to be happy in this world is to make the Bible the rule of your life. Най-добрият начин да бъдете щастливи в този живот е да направите Библията правило на вашия живот. So please read your Bible often. Така че моля ви, четете често Библията си. Believe what the Bible says. Онези, които вярват в онова, което казва Библията. They love the Savior Jesus Christ of whom the Bible speaks. Те обичат Господ Исус Христос, за който говори Библията. They try to obey the commands of the Bible. Те се опитват да се покоряват на заповедите на Библията. We cannot prevent sickness and trouble and sorrow coming to us. Не можем да избегнем болката, проблемите, страданието, които идват върху нас. But I learned from this book to bear those things patiently this side of eternity.
Аз се научих от тази книга да понасям тези неща търпеливо от тази страна на вечността. Friends, if you would go through this world happily. Ако искате да преминете през този свят щастливо, скъпи приятели. Make Jesus and this book that the Bible speaks of your best friend. Намерете Исус и тази книга, за която говори за него, най-добрите си приятели. The way to get through this world with the least possible crime. Начинът, по който може да минете през този свят с най-малко скръп. Is to read the Bible. Да четете Библията. Believe the Bible. Да вярвате на Библията. Pray over the Bible. Да се молите заедно с Библията. And live by the Bible. И да живеете чрез Библията. He who goes through life in this way. Този, който преминава през своя живот и живее този живот по този начин. Will have the least tears in this world. Ще има най-малко сълзи в този свят. And best of all, no tears in the world to come. И най-доброто, няма да има сълзи в света, който очакваме да дойде. May the Lord bless His word to our hearts this morning to the glory of Christ. Господ да благослови това слово в нашите сърца за слава на Христос. Амен. Амин.
какво да кажем повече? Освен да благодарим и на брат пастир Станислав Алексия, защото това разбиране за историята на сълзите дойде чрез неговия превод. Благодарим. Благодарим и на брат Били. И колко интересно, едва ли има някой между нас, който да не е чел тези текстове и да не е чувал за сълзите. Но не само това. Трябва да ги преживеем. Трябва да ги преживеем. Сълзите заради трудностите, заради греха, сълзите на покаяние, сълзите на радост, толкова са важни в нашия живот. Бог да благослови своето слово и брат Били, и брат Андрю да занесат поздравите на църквите в Англия, на които служат, и на организацията Слави Господ. Да продължат същото усърдие, да служат и да помагат за духовното израстване на много проповедници и служители. Богослуженията през седмицата, вие знаете, има бюлетини, може да намерите по-подробна информация, но да кажем все пак накратко, хронологично. В понеделник утре от 19 часа духовният съвет заседава на заседание. Във вторник младежкото събрание от 19 часа, в сряда събранието на сестрите от 16:30 и молитвеното събрание от 18 часа. Следващата неделя ще... Следващата неделя ще чуеме Божието Слово от пастир Данил Игнатов. Почитайте в сърцето си Христос сутринта от 10 часа и вечерта 18 часа. Божията помощ в бедствие. Нашата сестра Мариана не пропуска, тя е като един будилник. Да, имаше една бележка тук някъде, открихме я във вторник от 12. От 13 до 15 часа, от 1 до 5, нашата сестра ще има безплатни фризьорски услуги. Ама от 1 до 3? От 13 до 15 часа. Вторник. Измина една година от смъртта на Стоянка Ганчева. Нека да се спомним за нея. Една тиха жена, но която премина този живот с много любов и енергия. Жена с голямо сърце. И нека Бог да утеши и сърцата, и близките, да ги води в пътят на вярата. Да следваме това, което хората преди нас във вяра са ни завещали. Вестник Зорница може да откриете също така на стелажа, а в книжарница, защо не, може да, освен да пиете кафе, може да си купите и някоя книга или подарък, или библия. Отново казваме за новата книга Али Безсмъртния. Един закървял наркодилър, убиец и рецидивист от Иран се обръща към Бога в затвора в служението на братя, които служат в Централния затвор. Така че потърсете тази книга и други неща за общение, както и библиотеката, която работи веднага след службата. Детският цветен празник е на 23 април. Всяка година предвеликденски или предцветненски празник за деца от 4 до 12 години. 23 април събота от 10 до 14 часа има подсигурен обяд. Ще има покани, които може да вземете и да раздадете на ваши близки, познати, деца, внуци, съседски деца, да ги поканите да дойдат на този празник. Ще има учение, ще има игри и ще има преживяване на това, което се е случило в
лицата да могат да усетят и се докоснат до истината по един адекватен и разбираем за тях начин. Ще завършим с песен 441, по време на която ще мине дискусът за нуждите и доброволните дарения на църквата. Нека престанат плач и сълзи. 441 песен.
това, че се грижиш за всеки един, за твоите чеда навсякъде, които са извън България или напускат България, за това, че светът е в твоята ръка и ти призоваваш различни хора в различни служения и в различни житейски съдби. Благодарим ти за всички тях, които ти си спасил и си ръководил и продължаваш да го правиш. Добрите неща, които чуваме за всички, с които се срещаме след известен период от време. Сега ти молим да благословиш Ангела и неговото семейство, за Бетани, да продължат живота си с по-голяма увереност, заедно да ти служат, опъти стъпките им в мисионерското поле, в обучението, в служението, това, което лежи на сърцата им. Молим те да благословиш пътуването, да бъде безопасно и да се радваме заедно с тях на добрите новини, да поддържаме контакта, който имаме и да ги благословиш изобилно като дом за слава на Твоето име. Амин. Heavenly Father, we thank you for our fellowship today around your word. Небесно Отче, благодарим ти за общението около твоето слово днес. We praise you for the singing which reflected your glory. Благодарим ти за това, че пяхме като отражение на твоята слава. We ask Father that during the course of this incoming week, и те молим, Господи, в настъпващата седмица, that you would be pleased by the power of your Holy Spirit to travel with us. И да ни поставиш Святия си Дух да пътува заедно с нас. And to serve you faithfully. И да ти служим верно. And now to him who is able to keep you from stumbling. А на този, който може да ви пази от препъване. And to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. И да ви представи непорочни в радост пред своята слава. To God, our Savior, who alone is wise. На единствения Бог, наш Спасител, be glory and majesty, да бъде слава и величие, dominion and power, господство и власт, both now and forever. Amen. И сега, и завинаги. Амин. Amen.